Дами, мили дами, здравейте! Менопаузата проблем ли е? Може да бъде проблем, но тя е благословия, че сме я доживели. Така че, скъпа моя, лятото е сезонът на светлината, на лекотата, на свободата. Обаче за много жени точно тогава хормоналните промени започват да се усещат най-силно и горещите вълни стават по-интензивни, сънят по-неспокоен, търпението по-крехко. А понякога тялото сякаш започва да говори на един свой си нов език, който не винаги разбираме. Но трябва да сме много благи, много търпеливи, много мъдри. Менопаузата изобщо не е заболяване. Това е един естествен преход, който е свързан с хормонален дефицит и през който преход всяка една благословена, силна, зряла и мъдра жена преминава. И както всеки преход, така и този заслужава съответната подкрепа. Знаете ли, че милоинозитолът участва в клетъчната сигнализация, а адаптогените, като ашваганда, например, подпомагат способността на организма да се справя с стреса и предизвикателствата. Ето защо аз и моят екип създадохме Menoflor 6, формула с милоинозитол, ашваганда и мака, и те са подбрани така, че да подкрепят женският организъм в този нов етап. Не за да се борим с промяната, а за да преминаваме през нея с повече лекота, с повече увереност, с баланс, защото всяка възраст има своята красота и всяко тяло заслужава подкрепа, когато пише нова глава от своята уникална история. Така че, дай Боже, всяка една от нас да бъде благословена, да доживее менопауза, да се радва на внуците си. Това е благословие. Защото вариантите какви са? Или преминаваш през този етап и с щастие духваш 60, 70, 80, 90 свещички. Или другата опция каква е? Просто ставаш некролог.